Преди години, когато рок-н-рола беше млад и да се свири на китара не беше още занаят. Суховко беше малък град, аз певеца долно непознат. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Три акорда на китара, леко треска глас. И покорявах сърцата на момичетата в нашия клас. Всички казваха до мен, от щастлива звезда е роден. Мариан пита още как се в глобалната мрежа на 8 януари тази година, в деня на 66-я рожден ден на големият, най-важният урок, който те ни оставиха. Официално предложение извънредна сесия в Общинския съвет, на която да обявят своето решение. Това изказване увеличи напрежението и хилядите варненци продължиха да искат оставката на кмета Йорданов.